Слава да бъде името Ти, Господи, благодарим и Ти, че ни събра и тая събота на молитвено събрание, да се срещнем с Теб, да четем от Твоето Слово, да се насърчаваме, да се молим и да принасяме нашите благодарения, нашите молби. Господи, Ти познаваш всеки един от нас, Ти познаваш всеки човек и Те молиме, бъдеш милостив към нас, каквото сме Ти съгрешили. Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие и цели ни от всяка болест и от всяка немощ. Молим Те, Господи, за уния, които са по болничните легла, ели по домовете си, приковани от болести, смили се за тях, Господи, чуй виковете им към Тебе и отговори на молитвите им, развържи ги, освободи ги, Господи, за да се радват на добро здраве. Молим Те, благослови това наше събрание, нека то да бъде по Твоята воля. Дай ни благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва. Благодат, Господи, за всичко, за общение посред нас и мир да имаме посред нас. Не допускай и разцепления, не допускай и настроения едни против други. Молим Те за нашите родини по плът, където и да са, в България или в чужбина. Бъди с тях, пази ги и помагай им, защото ето стават катастрофи. И някакви българи са пострадали в Румъния или в Унгария. Където и да са нашите сънародници, пази ги, Господи, и помагай им да намерят истината, да намерят пътя, да върват в правия път, за да бъдат спасени душите им. Господи, аз Ти благодаря за това пътуване. Моля Ти да благословиш тия сестри, които са го уредили, за да видя отново обетованата земя, да видя Ханаан и тия места, които ние ги четем в Библията. Благодаря Ти, Господи, че ни ми даде и сили да издържиме за това малко тежко пътуване за нас, възрастите. Слава да бъде на името Ти, благодаря Ти, че ни доведе живи и здрави тук между братята и сестрите, за да се видим отново, да говорим отново за Твоите съдби, Господи, слава да бъде на името Ти, ние Те молиме да опазиш Твоя народ и Израел, защото много са враговете му. Молиме Ти да опазиш и Витлеем, и Йерусалим, места, градове, които са осветени от Твоето божествено присъствие. Моля Те, Господи, да бъдеш с всички поклонници, които отиват там, за да се срещнат и да видят място, където Ти, Царя на царете, Господа на господарите, се роди и Те положиха в ясли, където Те разпънаха, където Те погребаха и където възкръсна. И ние знаем от опит и вярваме, че Ти си жив, Господи, и ще дойде време, когато ще съди цялата Вселена. Амин. Затова Те молим, помогни ни да опазим вярата си до край. И да не се посрами в съдния ден. Сега благослови събранието ни, освети това събрание и молим Те, действай Духи Святи с силата на изцелението в Исус Христовото име и докосвай всеки един от нас, кой каквато нужда има и какъвто проблем. Разрешавай проблемите ни, за да се радваме и на добро здраве, и на мир, на радост и на благодат. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, Свята Тройца, поклон на името Ти. Амин. Може да седнете. Сега аз Ви предлагам да Ви разкажа малко как е протекло тази. Някакви благочестиви сестри решават да ни подарат с сестра ми една екскурзия, без да казват каква е цената, кои са, какви са. Само ни извикаха, дадаха ни билетите и ние заминахме много спешно за Тел Авив.
През целия ден ни разкарваха из Тел-Авив. Аз съм ходил преди 24 години в Израел. Разликата сега е огромна. Много бързо се развива, може би след време всяка пета земя в Израел ще бъде застроена. Нали, там Битлеем беше едно като село, такова село, всичко е застроено. Хълмовете, където пътувате, ниски постройки, 2-3, 2-3 етажа, всичко се строи и може би чувате, че протестират палестинците за това застрояване на западния на брак, но те строят. Дисциплината е много добра, много добър ред, много добър ред има там. Движението е много добре уредено, само че някъде преброих, че 6 платна върват на там и 6 на сам. И ние, ако имаме такива платна, сигурно и трябва ще бъде така. Стриктно спазват съботния ден, не се работи в събота, нищо не се работи. Аз тук съм показвал това време, като брат Лазар беше тук, ако не си. И той се обади, сега вече не е така. Сега още по-строго. В събота нямаш право да натискаш бутона на асансьор, защото това е работа, трябва да виж пеша. Не можем и да снимаме в събота. И това е работа. Пълна почивка от петък. От петък почва да празнуват. И наистина, който пази дена, за кого го пази? За Господа. За Господа го пази. И така цял ден разгледахме първия ден Тел-Авив и Яфо. Когато ходихме, Яфо беше отделен град. Сега на карта пише Тел-Авив и Яфо. Той е един град. Вече се слели и двата града са един град. Станали. Показаха ни много неща, а там където морето ни свърнало Йон на брега, където е бягал, не е искал да отиде в... Тоест не морето, а голямата риба, да отиде да пророкува в Ниневия. Показаха ни как са построили това Тел-Авив. Вече е 300 хиляди, а от 48 година не е имало една къща там. Било е плата. И тия плата са ги изсушили, като са докарали от Африка някъде еквалиптови дървета, които смучат много вода. И тия еквалиптови дървета са изсушили блатата и на това място са направили сега небостъргачи. Там е, там е центъра на тези диамантените крале в света. Там са най-богатите хора, които имат диаманти, се занимават с диаманти. Но столицата не е Тел-Авив, а е Йерусалим. Нали? Беше Тел-Авив, сега е Йерусалим. И на другия ден пътуваме за Битлеем. Разгледахме Битлеем, къде се е родил Господ Исус Христос, къде са яслите. Но и там има проблем. Нали, дали мястото, където се е родил, да бъде на православната църква, на католическа ли, на армейска, и има спорове между тях. Сега е в територия на православната църква, но то не е, то, ако то е едно такова, там е звездата, направено като звезда, където се е родил, до него вече е тук има направено, както добре си го направи католиците, с две агънца, с един петел, перушината се вижда на петела, и казва, че това са агнета, които са такива, нали, кожата е и се сменява, за известно време ги сменява. Направено е, ясните са направени, минаваме оттам,
който иска, може да се поклони на място, където се е родил Исус, но малци да се покланят. За съжаление, трябва да ви кажа, че много се очудих от невежеството на нашите българи. Нищо не знаят, миличко. Една жена пита, Мария Магдалена ли е майка на Исус? А друг се обажда и вика, не, Мария Магдалена е съпруга на Исус. Е, това си говори. Нищо не знае. Ние живееме в един оазис вярващи. Ние живееме в един оазис на вярващи хора и си говорим за Библията, като ги слушаш, не може да разбереш какви са тия човеци, християни ли се. 80% българите се пишат християни. Така видяхме местата, където Исус е роден и оттам заминахме за Елеонския хълм, където е била тайната вечера, където се е молил Исус до един камък, има тая картина, нали, Исус в Гецеманската градина е застал така до един камък и луната. Аз имам тази картина, сигурно и някои от вас имат. И там, до този камък, когато коленичих, усетих голямо помазание. Усетих голямо помазание и разбирам там, където потта на Исус е станала на кръв. Това място е заградено от католиците, но те позволяват да се снима, позволяват да се влиза. Само стои един монах там католически, да има някакъв ред. Миналия път, когато посетихме Гециманската градина, ни даваха да си късат лонки, тревички, цветя. Сега обаче ни дадаха да си набереме колко искаме лончета от маслинните дървета, които са на 2000 години. Маслината има е такъв съдък и си расте клонките нагоре. Е такива маслини. Там, дето някога така твърдат, нали, е свързоволица. Тия маслини са на повече от 2000 години. И там разгледахме, бяхме там на Гециманската градина, разгледахме Гециманската градина. И това беше, след това отидахме на това беше тази плачещата стена. Стената на плача. Йерусалим? Йерусалим, разрушение Йерусалим, показаха ни там, нали, двореца на Ирод. Разказваха ни какви размери е двореца на Ирод, как е разрушен, как е разрушен по времето на Тит, император Тит. И от този храм, който е втория храм, Ирод го е строил 40 години и после го украсявал още 20 години. Храма е 40 години строил. Не само от Ирод, преди него. А той го украсявал 20 години. И Тит е заповядал да се изравни храма до земята. Да не остане камък върху камък. Вие си спомняте какво каза Исус на апостолите. Виждаш ли тия грамадни сгради? А той каза, камък върху камък няма да остане от тях. Но явно Божия Дух е заповедал на Тит да се изпълни това пророчество на Исус, но един от неговите военачалници е решил да остави една стена от храма,
И когато ти вижда, че е оставил тази страна, вика го прави, казва, защо го направи, като ти казах всичко да бъде сринато до земята. Оставих го за спомен, когато хората минават и виждат тази стена, да си казват какъв грамаден храм е бил, а тази стена само е оставена, за да се знае каква огромна сила, каква мощ е имала Римската империя. И така е преданието, че ти заповядал на този военачалник да скочи горе от стената, затова че не му е изпълнил заповедта и той пада долу, загива и умира. Служейки аз там в плачещата за стена, вашите имена, ето бе ги написал тук, нали, моли ми се, Господи, ето тук са имената на моите брати и сестри в Йерусалим. Чуй молитвите им, изпълни желанието на сърцата им. Това беше в неделя и оттам си събрахме, отидахме на алеята, по която е минал Господ Исус Христос, носейки кръста си, и се спряхме на четвъртата почивка, където е дошъл Симон Киринеецът, и то пише Симон Киринеец там на една табела и е замал кръста му. Но това, което видяхме, не ни хареса, защото тая пътека, така известната Вилия де ла Роса, е била свята пътека. Нали, хората, поклонници там са спирали на всяко место, където Исус е спирал. Всичко е заградено с търговци. От тук и от тук не мога да видиш. И си мисля, Господи, някога се макам, чекай ги изгони от храма, сега трябва да ги изгониш тук от алея. А изкрозоводката ни предупреди, вика, внимайте, защото както ви предрагат, мои да ви уберат. Има и такива, те са мешани, араби. И така стигнахме с много тичане и ходене до мястото, до Голгота, където Господ Исус Христос е бил разпънат. Мястото е заградено, може да се види само отгоре, защото от целия свят хората, като идват, взимат от земята, дето е. Се капела кръвта на Исус, взимат, грабят и там е станал цял кратер. И сега си го заградили, не може точно там, качва отгоре и се вижда додолу, къде точно е бил кръста. До него, на 2-3 метра, има една плоча, където Исус е бил свален от кръста, където е бил убит. И още, може би, 10 на метра натам има една пещера, където той е погребан, нали така пише, наблизо. Йосиф имаше гроб, който, където го погребаха. И там от едната страна са православни, от другата страна пеят копти, но в мир живеят. Това, което чух, че в Йерусалим и в Израел, в тая област всичко живее в мир. Араби, арменци, евреи, българи, каквито има, няма война. Но от време ги обстрелват отдолу. Палестинската автономия също живеят в мир. Тя е на западния брак, тя е една област там, където е Битлеем. 2/3 от населението в тая област, араби, са християни. Те са християни. И затова не воюват с Израел. Но другите оттатък, мюсюлманите, те се занимават с войните. И така минахме от тия пътища,
Събрахме се пак отново там, чакахме се, много чакане има. Такива опашки и ако тук е, примерно, пещерата и колкото той е, може би два пъти колкото тая сграда, от всякъде е заобиколено с народ, който накрая един по един влизат, един по един да влезе вътре, за да се поклони, където Исус е лежал и да си излезе или да си остави нещо, което е донесъл да бъде осветено върху мястото, където е лежал нашия Господ. И оттам имахме малко почивка. Разведаха ни от едната страна, където е гроба на Исус, е една гръбана стена и от западната страна е пещерата, а от източната страна е гроба на цар Давид. Гроба на цар Давид и там има паметник на цар Давид. И на другия ден нещо стана с мене, загубих нещо, после го намерих и се молих защо е така. И в видение видях, че по цялата редица, където е гроба на, на цар Давид, едни мъже са се наредили, стоят мирно, вместо ръце имат крила. И крилата им не са отзад на плещите, а са тук на рамената. И крилата им са така. А ръцете им са под крила. И аз видях видето, но видение и вика, бре, какви са па тия мъже, какво са сложили тия крила. И в първи момент не загрявам за какво става дума. Значи там, от тая страна, където е гроба на Давид, има небесна армия. Небесна армия, която пази Йерусалим. Това ми се показва, това ми казва. И затова, каквито опити да правят, няма да им минат номерата. Защото едно е да воюваш с човеци, друго е с ангели и с армия от ангели. И така минахме покрай гроба на Давид и тя постоянно обяснява кой е Давид, какъв е било, що е било, но ескурзоводката е еврейка. Знае много добре Евангелията, цитира цели глави от Евангелията, но казва, че е еврейка и Исус го признава само за пророк. Не го признава за Божия син. Не го признава за Месия. И казва, аз чакам да дойде Месията тук върху Елеонския хълм. Ще дойде тук и ще съди първо жителите на Йерусалим. Ама като дойде, ще го види, че е Исус. Тогава ще го видят и тогава ще заплачат. И затова евреите, той е Елеонски хълм, там около Йерусалим, а един квадратен метър от цял свет се погребават там. Един квадратен метър струва 10 000 долара. Да си купиш място за гроб, трябва да имаш 20 000 долара. За да те погребат там, защото като дойде Месията, дали точно там хората ще възкръснат и той ще ги приеме. Това е, за съжаление, при тях. И така вечерта се прибрахме. Храната беше кой колкото иска, шведска маса, кой колкото иска да еде. Ама ние не можехме да еме, защото бехме капнали от умора. Препускаме, тичаме, вървиме. Ескурзоводката казва, аз съм минавала тия хълмове, защото все пак има хълмови изкачване, има стълби надолу, нагоре.
за цена раница от 20 кг и автомат в ръката. Там жените и сега всички жени служат по 2 години военна служба, а мъжете по 3. И затова има страхотна дисциплина. На другия ден пътуването ни беше до Мъртво море, през пустиня. Значи от Йерусалим надолу към на изток се върви надолу, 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 надолу и се стига вече. Не помня, 150 метра е под морското равнище. Това море има много хора, които отидат там, правят скални бани, а и самата вода е много лековита, има такива фармацевтични предприятия. И там на морето, който иска да се окъпаха, който иска да се прегъстивки, легаш на водата и потъваш. Той ще каже, че толкова е гъста водата. И оттам сидахме в крепостта Мансада, ли се казваше, аз ще позабравих тя, повече, кой да знае. Мансада. Това е една крепост, която е вертикална. Те така са вертикални, стените от четирите и отгоре е плат. По време на юдейската война последните евреи са избегали там и се качило горе на плата. Нагоре, на върха на плата има вода, има извор. Те са имали вода. Римляните са ги заградили от четирите страни и не мога, аз съм учел това, но съм го забрал колко време са устояли. Но накрая си свършва храната, няма какво да ядат. Римляните са много ослабени и те правят кули, те им запалват кулите, падат надолу. И те са водени от Елеазар, Елеазар, който казва на евреите: аз ще направя това и може би оттам е дошла тая дума, свобода или смърт. Той казал на народа: или избирайте си, или свобода или смърт. И повечето от хората казват свобода. А ми казва, за да оставим свободни, аз ще убия жена ми и децата и ще си самоубия сам. И който иска да бъде свободен, трябва да последва пример. И когато римски император се качва отгоре на платото, няма нито един жив човек. Тогава императора казва: евреите ме победиха. От този ужас, който е видал всичко, ама нито един. И има тръжена лист, ние догоре, там също е бил двореца на Ирод, е бил скрит в тая планина от източната страна, така че никой да не знае, че той е там. За всеки случай, сигурно сте чували и за Ирод, че той е наредил. Аз не знам кой, аз се питах кой Ирод, защото има няколко иродовци. Ирод Агрипа, Ирод Антипа, Ирод Велики. Там се е крил в тоя, в скалите, защото го е било много страх от народа. И когато е наближил вече да умира, наредил е всички достойни, обичани от народа евреи, да бъдат затворени в стадиона. И когато се каже, че той е умрял, охраната на
Кордиона да ги избие, за да не се радват на смъртта на Ирод, а да плачат за любимите си сънародници. Но когато той умира, охраната решила, че може и да не се изпълни една заповед на мъртвец. И тогава не са ги избили, радостта е била пълна. От една страна, че Ирод си е заминал и от друга страна, че са уснали на свобода техните сънародници. И така, оттам тръгнахме на север към Ерихон. Ерихон, викате, планината Небо, където Моисей е видял Ханаан. Тя е много хубава равнина, като Турция, плодородна е. В момента там има фурми, лимони, портокали и по земята се търкалят. Така са нагръзнали от плодове. И там в планината, знаете за Ерихон, как беше превзет, Бог му каза, че няма да влезе в Ханаан, само от планината отгоре ще види Ханаан и след това така ни обяснява екскурзоводката. След това Моисей е изчезнал. А ние знаем от писанието, че за тялото на Моисей се бориха Сатана и Архангел Михаил. И Архангел Михаил не посмя да похули Сатана, както днеска някои младежи го хулят, а само каза: Господ да ти запрети. Господ да ти запрети. И видяхме и Ханаан. В планината там има много пещери, има два манастира, може би един е православен, други католически. И в пещерите има отшелници, които и сега има такива отшелници, живее в една пещера там, отделена от света, за които и апостол Павел пише, тия, за които света беше недостоен, така и те са решили. Света е много светен, много сичен и много. И това беше третия ден. И вечерта оттам, от Ерихон, спирахме се там някъде на някакво възвишение, от което се вижда Йерусалим по-високо. Правихме снимки. Се върнахме отново в Тел Авив. И така сутринта на четвъртия ден от Тел Авив на самолета обратно в София, когато ни посрещах едни сестри, викам, оцеляхме. И другите посрещачи за се обърнаха, дали нещо не е станало. Но за хора като мене е трудно, ходенето е много бързо, много трудно. И аз прочетах вчера, че този, който се грижи за храната на цар Давид, цар Давид го покани да мине с него през Йордан. А той му отговори: много съм престарел. Разреши на раба ти да си умре и да бъде погребан в гроба на баща си и майка ти. И пише отдолу Библия. Той беше на 80 години. Много беше престарел. Така че за такива над 80 години добре е да отидат да видят, пожелавам ви всички да отидат да видите обетованата земя, ханаанската земя, но не отидат.
отивайте с екскурзии, които са 3 или 4 дни. Поне трябва това нещо да се види за 6-7 дни. По-спокойно. Но по-младите могат си върват. Ако нещо ви интересува, питайте. Надявам се, че сте се молили за мене, за да мога да оцелея. И аз се молих за вас. Ще прочетем тук една глава, тя е късичко от Откровението, няколко думи. Ще се молиме. От Бургас има ли някой? Казаха, че дойдат от Бургас. Няма. Не, тя от Костендил. Ами ще се молим за всички тия хора. Това е малко. Видях друг силен ангел да слиза от небето, обгърнат от облак, над главата му дъка и лицето му като слънце, а нозете му като огнени стълбове. В ръката си държеше развързана книжка и тури десния си крак на морето, а левия на земята, и извика с висок глас. Както лъв рикае. Рика. А когато извика, седемте гърма проговориха с своите гласове. И когато седемте гърма проговориха с гласовете си, наканих се да пиша, но чух глас от небето да ми казва: запечатай това, що говориха седемте гръма, и не дей го писа. И ангелът, който видях да стои на морето и на земята, дигна ръка към небето и се заклева на Бога, който живее във веки веков и който сътвори небето и каквото е на него, земята и каквото е върху нея, морето и каквото е в него, че не ще вече да има време. Но в дните, когато седмият ангел възгласи и затърби, ще се извърши тайната на Бога, която бе благовестена, благовестил той на своите рави пророците. И гласът, що бях чул от небето, отново заговори с мен и рече: иди и вземи разгърнатата книжка в ръцете на ангела, който стои на морето и на земята. И отидох при ангела и му рекох: дай ми книжката. Той ми отвърна: вземи я и я изяж. В корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед. И взех книжката от ръката на ангел и изядох. И в устата ми беше сладка като мед, а която изядох, стана ми горчива в корема. И ми каза: трябва пак да пророкуваш между много народи и племена, езици и царе. Амин. Ако я говорим, ами това е 10-та глава. Пропуснахме някой друг стих. Моля? Ние последния път четахме до 12 стих, 12 стих от 9-та, да знае братът. Еми добре, ще до 11 стих. Ами да я прочетеме. Не ставай. За цар на себе си имаха ангела на бездната, името му на еврейски Авадон, а на гръцки Аполеон. Едно горко мина, ето след него идат още две горки. И шестият ангел затърпи и чух един глас от четирите рога на златния жертвеник, що е пред Бога. Гласът говореше на шестия ангел, от когото беше тръбата: освободи четирите ангела, вързани при голямата река Ефрат. И видеха освободени четирите ангели, които бяха и приготвени за часа и деня,
за месеца и годината, за да убият третината от човеците. Броят на конните войски беше 200 милиона и чух брои. И тъй видях конете им във видението и ездачите им облечени в брони, огнени, яцинтови и жупелни. Главите на конете бяха като глави на лъвове, а от устата ми излизаше огън, дим и жупел. От тия три язви, огъня, дима и жупела, излизащи от устата им, умря третината от човеците. Защото тяхната сила беше в устата им, в опашките им, прилични на змии, имаха глави, с които пък остяха. И останалите човеци, които не загинаха от тия порази, не се покаяха за делата на ръцете си, та да се не покланят на бесовете и на златните, сребърни, медни, камъни, дървени идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. И не се покаяха за убийствата си, нито за магиосничествата си, нито за блудствата си, нито за кражбите си. Амин. Ами това е от откровението неща, които вижда апостол Иоанн, че има да станат. Една трета от човечеството още не е загинала, но знаеме във Втората световна война, или може би през 20 век, са загинали около 200 милиона. А една трета, какво означава? От 7 милиарда, 2 милиарда да загинат. Но ако човечеството не се покаят, а те не се каят. Никой не се каже. Тук там някой човек ще се покаже. Ще си изпълни това. Това предупреждение. А Бог го казва, за да може да се покаят, да се свестят, да се опомнят човеците. И колко повече хора се покаят, толкова повече ще се отдалечи това време. Тия неща, които апостол Йоан вижда, аз мисля, това е мое мнение, че това не са такива войници, а това са съвремени оръжия, които горят от устата, горят и от опашките, стрелят и отпред, стрелят и отзад. Той ги е видял преди 2000 години, обаче той не може да каже, това са такива коне, които пък устят. Но за да стане всичко това, вижте, в духовния свят има война, където Бог трябва да разреши. И ние роптаеме за това, което става сега в Сирия, което става около Израел. Но то трябва да стане. Бог го допуска. Бог го допуска, защото народите не искат, ние сега ще унищожиме Израел. Ама не може да го унищожиш. Ама той е нищожен, може да е нищожен. Това, че няма да стане. Шестдневната война, знаете какво стана. Евреите имаха 200 хиляди на армия, арабите 900 хиляди. 1 милион армия. И какво стана? Планиха им 30 хиляди на армия. Загинаха 19 лица, но тех им разрушиха и самолети, и всичко. Мой първи братовчет беше в Сирия и казва, дали така го тълкуват хората, че те имат някакво оръжие, евреите. Обаче, както са били танковете на позиция, изведнъж започват да се топят, да се топят веригите на танковете. И те буксуват на място. Може ли Бог да ги стопи? Бог е огън. Колко е за Бог? Топът се викат веригите и не могат да мръднат. И няма да стане. Обаче човечеците не искат да се покаят. Те продължават да грешат, да трупат грехове. Вижте какво става по целия свят. Морално разтление. Събират се еднополови,
Тук искам да ви кажа няколко думи за това, което така ми се открива на мен, аз вярвам, че е от Бога, за дрехите. Вие знаете, че е писано в Библията, в Левит, ако не се лъжа, жена да не облича мъжка дреха и мъж да не облича женска дреха. Обаче много от хората разбират, че това е панталона, панталона или полата. Ама вие знаете, че шотландците ходят с поли. А аз го разбирам, че дреха, която е носена от жена, мъж да не я облича. И дреха, която е носена от мъж, жена да не я облича. Жена да не я облича. Има тайни в тия дрехи. Знаете, че от дрехите, които апостол Павел там иброс и дрех, който се докосваш на тия дрехи, оздравяваш. Как от дрехи може да се да оздравее? Ние сме свидетели с брат Димитър, се молихме на една дреха за един човек, който умираше болен от рак на белия дроб. И той оживя, ние с него отихме в Якоруда, ходихме да го видиме. На дреха има някаква тайна в тия дрехи. А точно това правят младите. Даже аз съм чувал, че това е обичай. Когато двама млади се харесват, те си разменят дрехи. И то облича дрехата на момичето, а тя облича дрехата на момчето. И знаете ли какво става в духовния свят? Него го нападат такива бесове да мисли за момчета, а тя да мисли за момиче. Като е казал Господ, не обличай женска дреха, значи не трябва да я обличи. А, няма значение. Ама то всичко има значение. Всичко има значение. Понеже днеска е задушница, извинайте, че се отклонявам, но винаги на задушница ми питате, може ли да ходим на гробищата и после да отидем на църква? Може ли да ходим на гробищата и после да участваме в Господна трапеза да се причистява? И ето тук ще ви прочета да ви кажа, че може. Ама кога може? Аз знам, че някой ще каже, това е Стария Завет. Ама Бог в Стария Завет и в Новия Завет също. Има много неща в Стария Завет, където пише, това е гнусно пред Господ. Това, което е гнусно пред Бога, не може да е приятно на християните. Не може. Извинявайте, това е число. И рече Мойсей на синовете Израилеви да направят Пасха. И направиха Пасха първия месец на 14-тия ден от месеца вечерта в Синайската пустина, както Господ заповяда на Мойсей. Тъй постъпиха във всичките синове Израили. Имаше човеци, които бяха нечисти от допирането на мъртви човешки тела и не можеха да направят Пасха в оня ден. И дойдоха тия човеци в оня ден при Мойсей и Аарон. И рекла на Мойсей, ние сме нечисти от допиране до мъртви човешки тела. Защо да ни спират да принесем и ние принос Господу в определеното време между синовете Израили? И рече Мойсей, почакайте да чуя какво
ще заповяда Господ за вас. И рече Господ на Мойсей, думайки, кажи на синовете Израили, ако някой от вас или от потомците ви бъде нечист от допиране до мъртво тяло, или бъде на дълъг път, и той нека направи Пасха Господ. Такива нека я направят на 14-тия ден от първия месец вечерта и нека ядат с безквасен хляб и с горчиви треви. Понеже ме питат някои, бех на гробищата, мога ли да отида на църква? Бе, може бе, не се плаши. Тук става въпрос за Пасха, за Господна трапеза. Ходил си на гробищата, измиеш се и идваш и взимаш. Ето, Бог отговаря. Но да се върнем на откровението. Коя е тая тайна, за която ангелът говори на Йоан? Тайната, която Бог е благовестил на своите рави пророците, от Мойсей до Йоан Кръстител. Коя беше тайната? Коя е тайната? За какво е написана тая Библия? За какво? Тая тайна е говорена на Мойсей. Какво говори на Мойсей Господ? Да се не намира такъв между вас, който говори с умрелите, който извиква бесове, който гадае, който врачува. Защото всички, които вършат това, са гнусни пред лицето на Господа твоя Бог. Нека го разберат ония, които го правят, защото и еми всички го правят. Всички, които го правят, са гнусни. Господ ще издигна и сред вас един пророк като мен. Него да слушате. И оная душа, която не иска да слуша този пророк, от нея ще се дири сметка. Кой е този пророк? Господ Исус Христос. Това е пророкът. Когато Господ ще издигне. За съжаление, сега евреите чакат да им издигне друг пророк. Друг месия, който да дойде. А той дойде. И всички пророци пророкуват за него. Апостол Петър в дома на Корнилий казва, всички пророци пророкуват за него, че той е определен от Бога съдя на живи и мъртви. Тая тайна Бог е благоволил да я открие на нас, християни. Другите хора са заслепени, те не знаят. И коя е тая тайна? И каква е целта на тая тайна? Целта на тая тайна е аз и ти да не свършва съществуването ни до гроба, а смъртта да бъде врата към вечния живот, където ще живеем вече в едно друго измерение. Ние нямаме представа какво е това измерение, но вярваме на думите на апостол Павел. Око не е видяло, око не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. За ония, които го обичат. Но ние човеците се страхуваме, нали? Какво ще стане? Давам една сестра, баба, и казала, намерете ми юрганчето, защо тебе, баба? С него вика да ме погребете, да ми не е студено. С юрганчето. А тя е християнка, тя вярва в Бога. Тя вярва в Бога, но такава е нашата нагласа, че мислиме, че ще ни е студено. И това е езическо, което като погребат някой, взимат малко пръст
пускат там и викат, лека ти пръст. Каква лека пръст? Той го нема там. Говорите на балтона, на дрехата му. Той е ли горе или долу. Там е дрехата. Лека пръст на дрехата. И това се повтаря масово и даже ако некои не го направи, гледат на него накриво. Това е тайната, която ще бъде открита, когато Господ ще дойде при глас на Архангел, както говори апостол Павел към солунците, и тогава ще се разплачат всички народи. Тогава ще разберат истината и тия, които го хулят, и тия, които пишат лъжи и клевети против него, нали, че се е женил за Мария Магдалена и за други глупости. Тогава ще се разплачат всичките народи и ние ще се разплачеме, защото и аз като бех там, на камъка, на който се е молил Исус и кръвта му и оттам е станал на кръв, дойдоха сълзи в мен и се разридах и се разплаках. От това, че той ме посещава, от това, че това е истина, от това, че неговата кръв е поръсила Елеонския хълм, поръсила Йерусалим, осветена Йерусалим. И войната ще продължава, но нека да бъдем готови за този ден, когато тая тайна ще се открие пред човеците, пред евреите, които ще заплачат за този, когато проводиха. Сега са им затворени. Умовете и казват, не, това не е Исус, ние чакаме друг Месия, а другия Месия, знаете ли кой е? От Дановото коляно. Дето ще ги подмами, и те казват, че като дойде техния Месия, ще настане 8 годишен мир на земята. А то го тия не пророците, а светиите говорят, нали, тълкователите на Откровението, че наистина ще настане мир на земята. И тогава човеците ще кажат, ето го, това е Месията. Това е Месията. Но както е имал един руски архиерей, събрал ги е този фалшив месия и ме казал, казвайте какво искате, православните, какво искате, да ни се разреши да спазваме традициите и обичаите, както ние си знаем. Разрешено ви е. Вие какво искате, католиците? Ние искаме еди какво си. Вие 50-ти какво искате? Кръщение и Святия Дух. Вие баптистите какво искате? Водно кръщение, след като човек е бил спасен, тогава се кръщава, не като дете. Другите какво искате? Това, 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 това. На всички разрешава това, което искат. Такъв ще бъде. Много миролюбив. Но един дядо попитал, всичките тия неща си имат своето значение, но има едно нещо, което е по-важно. Кое е това по-важно? Да помним смъртта на Исус от Давидовия корен, който е нашия Господ и Спасител. Тогава Той не си е ударил по масата, изкрещал и казал, какъв Исус? Аз съм Исус. Има ли сега Исусовци? Лисарион, Мун си отиде, той се праше. Петър Дънов. Тая тайна, нека да я помним. Нека да помним тайната, че Исус умря за моите и за вашите грехове.
умря, плати цената. И всичко това е даром. Дар, подарък. Идва Господ на земята и казва на Панталей подарък, вечен живот, на Пламен вечен, на Марето вечен живот. Вечен живот. Защо? Защото повярвахте на тая скрита от вековете тайна, че Исус умря за греховете ни и възкръсна за нашето оправдание. Това е тайната, скривана от вековете, и тя ще се разкрие в пълнота, когато се изпълнат думите на ангелите. Галилеяни, какво гледате към небето? Той е Исус, който възлезе на небето, отново ще се върне. Ще се върне и ние чакаме Неговото завършване. И Той е, може би, много близо. И да нямаме представа колко е близо, как бързат времената, за да се открият тия неща. Но преди да дойдат тия неща, заповедта на Йоан е заповед към мен и към теб. Заповед. Трябва да пророкуваш между много народи, племена, езици и царе. Трябва да говориш за Исус, да не се срамуваш, защото твоя брат, не знам, аз сънувах тая нощ, Митко Димитър, Митко Тотото, че друг човек ми каза, Митко Тотото ти е сърдит. И той почина, той ми е колег. А защо ми е сърдит, не знам. Може би, защото трябваше да бъдем по-настоятелни. Бога и цари от рак. И на известно време. И тогава лекарите го извикаха да му направят химиотерапия, да не би да има някоя ракова клетка, за да его унищожат. И ние му говорихме, не отивай. Не отивай, бе, не рискувай живота си. Ти добре ли си? Добре съм. Здрав ли си? Здрав съм. Ядеш ли? Ям. Боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Отидахме в село Громшин. Той си купи една къща с 4 стаи и 3 декара градина. И вика, тука до реката си лова риба, си работа градината. Жена му заболе, кръка му казва, не отивай на тази химиотерапия. Обаче, сега аз съм казал, еми, какво да те правя, като искаш? Не мога да те спра. Може би е трябвало да го фана, да го набия. Отида на химиотерапията и от тази химиотерапия, там, където е оперирал, страхотно възпаление, сърцето и си отиде. Сега той ми е сърдит, че не съм вземал едно дърво да го набия и да не го пусне на тази химиотерапия. Трябва да пророкуваш и той пророкува. Сега тук има един момент, който в Езекиил май пише за тази книжка да я изеде. И тая книжка в устата му е сладка, а в корема му е горчива. Понякога и при нас трябва да ядеме тая книга, Библията, и да ни се услажда, но когато започне да ни изобличава и става нагорно, и може би некои от вас ще каже какво означава това, че тази книжка е сладка като мед, а горчива в корема. Понякога ми се услажда Словото Божие и аз чета една, две, три, пет глави и си чета и ми е сладко и си чета и това слово ми е сладко. Но защо се горчива във вътрешното и в корема, може би когато започне да ми изобличава, четето това слово, а ти къде си? И аз се виж тук, виж си тук, и тук, и тук, и тук, за да може да свещиме, да се опомним. И така не мога да имам претенции, че
разбирам точно откровението, те и затова Православната църква не го тълкува, счита, че всяко тълкуване човешко може да е отклонение от това, което има да стане. Но ние трябва да го прочетеме, защото така на мене ми е заповядано от първата глава на Матея до 22 глава на Откровение. Наред. Всичко ще четете наред. А ние ще се молим Господ да ни даде мъдрост, да разбираме, да проумяваме какво Господ ни говори с Откровението, защото и в Откровението има неща трудни за разбиране, но има и неща много за насърчаване. Ако имате въпроси, питайте, ако аз не знам, или брат Димитър, или някой от вас има думата, може да си кажете мнението по тия въпроси. Извинявай, това, което прочете от Моисей, от кое глава беше? Стария завет, кое беше? Стария завет от момента. Числа, 9 глава. Цялата глава става дума за Пасхата. И евреите питат, може ли и тия, които са ходили на гробищата, да участват. И Бог, Моисей каза, чакайте да попитам Господ. Попита Господ и той каза, може. Може, но има условия в Стария Завет, когато хората са били на гробища и са докосвали до мъртвец, трябва да изперат дрехите си и да се измият чиста вода. Защото тук, когато някои хора се разболяха, защото взимаха така без да различават свято или свято, тогава чух на сън глад. Поне да беха измили телата си с чиста вода. Поне. И тук някои сестри станаха, ама как да си измиеме телата с чиста вода, като ходиме на работа и вие го служите вечерно време, ние сме били на работа, е добре. Ако в чашата има змия и ти трябва да си измиеш телото, за да не те ухапе змията, ще си измиеш ли телото? Но нема оправдание пред Бога. Хода на работа, не знам какво. Нема оправдание пред Бога. Това е Бог, свят Бог. Свят. И Той иска святи хора. На много места, аз знам, че негодуват. Сестри, братя, в Новия Завет нема нечисто. Има нечисто. На Новия Завет има 10 места, където Господ казва: отстранете се, не се допирайте до нищо нечисто. Гнусе се от това, гнуся се от това. И като се гнуси Господ от тия, това чисто ли е? Чисто ли от това, което се гнуси? Апостол Юда казва: гнусете се от дрехата, осквернена от плътта. Гнусете се. Е, тя чиста ли е тази? О, Петър Велен говори за чисто и нечисто. Е, ви има чисто и нечисто. Добре, ако не, ще се молим. Тук има няколко бележки. И един по един. Имаме един списък. Молихме се веднъж, сега се молим пак по този списък. Почти всичките тук избирават тия, които ви дава. Светлана, Бог да я освободи от дух на страх и за съвършено здраве. За сестра Ценка, силна кашлица, има някакви усложнения. Бог да помогне за Негова слава. Сестра Ценка. Брати и сестри, много моля, молете се за Траянка. Всичко ме боли, цялото тяло, имам и перде на очите.
Моля ви, брате и сестри, да се помолим за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за силна вера, благословение, здраве, успехи и победи. Амин. Сестра Мери. Сестра Мери, за силна вяра трябва да чета от Библията. Без Божието Слово няма как Господ да им сипе в главите силна вяра. Трябва да се чете Библията, разберете ми. Трябва да се чете Божието Слово. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Елена и дъщеря Евгения, Бог да възвеличи в дома, да се възвеличи в дома им. Тук има един списък. Ако некои от вас иска да прослави Бога, имате думата. Аз ще пида малко вода. През това време. Има ли сестра Розалия? От името на сестра Русица, тя ще дойде другата събота, вероятно, да каже. Благодари на Бога за всичко, което е направил, за да намерят ново жилище. Благодари на всички брати и сестри, които са я подкрепили с молитви. И следващия път ще дойде и тя лично да благодари. Слава на Бога да бъде. Добре. Друг има ли? Ами да се изправим. Кажи, брат. Това е синът, ти искам да се помолим за него. Лекарите му поставяха една неприятна диагноза. Има изтръпка на десната част на тялото, ръката. Ами добре, ако искате после, то е службата за сестрата в Кюстендил, за него. Да. Една сестра каза, че идва от Бургас, но я няма. За тази сестра, да, добре. А, нали, сестра Здравка каза, че дойде. Това е за нея. И явно тази сестра или не е могла да дойде, или не е могла да ни намери. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че си ни позволил на нас, грешните човеци, да заставаме пред Теб, пред Твореца и Господаря на Вселената и да измолваме за нас Твоите благословения. Молиме Те, Отче святи и правени, погледи на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, и благослови ни, Господи. Който от какво има нужда, с това го благослови. Тук пред мен има един дълъг списък и аз ще те помоля, Отче святи и праведни, на всеки според нуждата, да бъдеш много милостив и много жалостив за тия мои брати и сестри, които имат толкова много най-различни нужди. Но ние знаем, че Ти си Бог и за Тебе няма нещо, което да Те затрудни. Ти си мощен и силен да изпълниш всяка наша нужда. Амин. Молиме Те за брат Панчо и за брат Христо да ги пасиш от лъжливи духове, да не се отклонят от пътя на вярата, но да им даваш ясни видения. Алилуя. И чрез тия видения да се разкриват грехове, да се разкриват причини за заболявания. Амин. За да може Твоя народ да се очиства, да се освещава, да върви напред. Молиме Те за сестра Йоана и за нейния Кирил. Господи, благослови бизнеса и благослови сина й, пази ги от всяко зло. Амин. Молиме Те, Господи, за брат Панталей и неговия дом. Молиме Те, Господи, за брат Пламен, който на 26.2. му предстои операция на сърцето. Не е нашия Пламен, друг Пламен. Молиме Те за това младо и хубаво момче Методи, за баща му Йордан, за майка му Нина и за Десислава, да има мир и спокойствие и радост в този дом. Молиме Те за брат Петър, който
е преминал операция от рак. Дай му съвършено здраве и съвършено изцеление. Милост за сестра Красимира от Левски Е, която е в голяма немощ, има перде на очите, но няма средства да се оперира и се страхува, че може би ще ослепе. Но ти си мощен да изцелиш, Господи, и без операция. И ето ние сме свидетели за няколко души, за Здравка, за Катя от Пловдив, на които изцели очите им и те прогледнаха. Молиме ти за сестра Елия, изцели щитовидната жлеза и хранопровода. Молиме ти за брат Антонио, Господи, премахни главоболието и болките във врата. Молиме ти за Йосиф от Израел, освободи го и цари го. Ето има някакъв пророк там, който твърди, че му е направена магия и че жена му прави магия. Ако е вярно, жена му Лора да дойде до покаяние, заедно с майка си Дора. Господи, разкри делата ми, изобличи ги, ако това е така. Но ако не е така, ние те молиме, Йосиф, да го освободиш и да изцелиш лявото око, лявата ръка и левия крак. Молиме те за семейството на брат Георги, сестра Теменушка, изцели Петя, благослови Павел и Ралица. Молиме те за брат Димчо и неговото семейство, за Гергана, за Ваня, за Димитър, за Красимир и Диана. Помилвай ги и благослови ги. Молиме те за брат Кънчо и майка му и цари ги, Господи. Молиме те за Мариан, който сега е в Велико Търново. Ти започна неговите царени и ние те молиме, Господи, съживи краката му да се изправи и да ходи. Благодарим ти за подобрението, но дай пълно изцеление, за да се прослави Твоето име. Направи го Твой свидетел. Молиме ти за Стоян, на сестра Таня и нея я благослови, брат му благослови и помилвай ги. Милост за Надежда и Виктор, благослови ги и подари им детенце, Господи. Молиме ти за брат Наско и те си в Германия, пази ги и помагай. Молиме ти за Валери, Юра и синовете им в Германия, пази ги и помагай им. Молиме ти за Методи и дъщерите му в САЩ, пази ги и помагай им, Господи. Молиме ти за Георги и семейството му в САЩ, пази ги от всяко зло. Молиме ти за Никола и семейството му в Чехия, пази ги, Господи, и помагай им. Молиме ти за сестра Натка от Ловеч. Има депресия и тя казва, че винаги, когато се молиме, е добре, но след няколко дни отново я напада този демон. Разкри причината, зад която се крие крепостта, зад която се крие дявола и я напада, за да бъде унищожена тая крепост и той да напусне тялото. Милост за брат Минко и семейството му от Троян и благослови братята и сестрите в Троян. Милост за Калинка, Йосиф и техното семейството на сина им, семейството на дъщеря им от Балчек. Благослови ги, пази ги, дай съвършено и царение на Йосиф. Милост за сестра Юлия от Плевен. Благодарим ти, че си я изцелил и си я благословил, но я пази за напред. Молим ти за сестра Петка и Алтани и децата, дъщеря им и внуците им. Господи, помилвай ги. Молим ти за брат Мариус, за Александър, Андрей от Горна Оряховица. Милост за сестра Ана, която има рак на коремната област, може би вече е на хемодиализа. Милост за другата Ана, рак на дебелото черво. Благодарим ти за Захари, че е много по-добре, но и на химиотерапия. Милост за брат Станко и църквата в Дупница. Милост за Мери, Димитър, Иван и деца и внуци. Милост за Иванка, Ради и брат му. Господи, помилвай сестра Иванка, помогни в немощите. Милост за Петя, щитовидна жлеза, докосни се до нея и цари я.
Милост за Роси Ганева, щитовидна жлеза, Господи, Ти си мощен, от едно докосване щитовидната жлеза да бъде изцелена. Милост за страха на майката на покойния Роберт, смили се за тая душичка и цария от Паркинсона. Милост за брат Тодор Патриков, дай му съвършено и царение на дух, душа и тяло. Молим и ти за страха Василена, за защита. Молим и ти за Валерия, и цария, Господи, освободия от всяка измама и заблуда, защити сестра Ваня. Благослови Стефана, биполярно разстройство, благослови Ефросина и дома и чедата й, благослови брат Цецо за пълно изцеление, милост за сестра Василка за изцелението на духа и тялото й, милост за сестра Бойка изцеление на съвършено изцеление на духа, душата и тялото й да провиси за работа. Милост за брат Йордан и сестра Васка, милост за сестра Имела и цари ги Господи, и Сарка, и цари ги Боже. Милост за сестра Кичка от Хасково, освободи от депресията. Милост за сестра Гинка, дай съвършено здраве и развържи внука и Димитър от атаките на противника. Господи, помилвай брат Павел и сестра му Теодора, смили се за тях. Благодариме ти, Господи, за Русица и Йонка, че се е намерила квартира. Благослови и сина й, ангел на Русица. Милост за сестра Верка и Симеон. Благослови сестра Верка и освободи я от високото кръвно налягане. Милост за брат Кирил, за сестра Елена, Владимир и Кирил, благослови това семейство и опази го от всяко зло. Благослови семейството на Николай и Теменушка и покажи милост към Кристина и Емилия, които са болни от шизофрения. Милост за Нина, Иван и Кирил, милост за Ана, Румяна, Михаил, Тодор и Кирил. Милост за сестра Здравка, Господи и цари. Болките премахни в кръста, нормализира слуха и зрението и моля те за Любо да го развържи, да го освободиш от всеко зло. Също и сина и Жори, нормализира и високия холестерол. Научи го какво да прави и как да постъпа и му дай желание да се бори за съвършено здраве. Милост за сестра Антуанета и цари от диабета, премахни болките в кръста и дай съвършено здраве. Молим и ти за брат Тодор, освободи го от диабета. Молим и ти за Тодор от Герман, изцери го от диабета. Молим и ти за сестра Розалия за пълно изцерение на дух, душа и тяло и милост покажи към Кристина и Васил. Молим и ти за Цецка и Николай, Господи, благослови ги. Молим и ти за Евгений, Радостина и Павлина за задумяване. Молим и ти за сестра Любомила за пълно изцеление. Господи, благослови и брати Георги и синовете му са спасени и благословени. Милост за Николай, Диана, Йоника, Христо и Ирина, пази ги и помагай им. Молим и ти за Цецка, Васил, Иво и Антуанет. Благослови ги, помилвай ги, развържи Иво от алкохола. Промисли, Господи, за бъдещето на Антуанет, пази го, той е там в чужбина, но ти си отблизко и отдалече. Благослови брат Панталей, Теменушка и сина им Христо, мир и благодат да има в дома им. Молим и ти за брат Пламен, Нева и майка му Веса, милост за Мартин, Стела и Елиса, за Димитър и Златка. Милост за Димитър, Мануела и цари, Християн, Господи, за пълно и царени. Молим и ти за Цветелина и Веселина. Молим и ти за Йордан и Цветелина. Помилвай ги, цари ги и сестра й и майка й. Молим и ти за Маргарита, за изцерение от брат Плевен,
Молимите са Снежана и дъщеря Анелия. Милост, Господи, към Анелия, покажи милост да я видим между нас. Молимите за Димитринка и Любослав. Господи, помилвай ги. Милост за Хавина, за баща и майки, баба и дядови, които са, а тя е в Лондон заедно с родителите си. Молимите за Русица и Наташа. Молимите за Мария. Господи, благослови сестра Мария и дай сили. Господи, доведи сина и Зоркото спасително покаяние, благослови дъщеря и внучката и особено те молиме за Радослав. Освободи го от капана на алкохола, от дробството на алкохола. Милост за сестра Ценка и Емил и децата им и внуците им. Доведи Емил до спасително покаяние и церени. Молиме те сестра Мария, Христабела и Диляна. Милост за Диляна, Господи, молим те за Мария, Надежда, Лиляна и Ивана от Пещера. Милост за Ценка, която има проблеми със здравето и за Боремира и синовете. Молим те за Янко и целия му дом. Молим те за Маргарита и дъщеря. Молим те за Бойка, за дъщери, зетове и внук. Молимите за сестра Руса, за чадата и за внуците и за всички присъстващи тук на това място. Молимите за сестра Здравка и тази душичка, която е довела между нас. Да се молим и за сестрата, която е дошла от Кюстендил и за братята, които са дошли, за Павел и за другите брати и сестри, които не са споменати в този списък, докосни ги, благослови ги, изцери ги. Молиме ти, Душе Святи, да ни посетиш със силата си, да ни изпълни с присъствието си. Мини от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни и ни изпълни със силата си, Душе Святи. Който има нужда от утешение, утешавай. Който има нужда от изцерение, изцерявай. Ние те молиме сега, Господи, Душе Святи, в името на Исус, да изцеряваш Той народ и те молиме, премахвай главоболя, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай кости и стави, изцерявай панкреаси, изцерявай диабети, изцерявай бели дробове, изцерявай кожни заболявания, изцерявай псориазис, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай душевни заболявания. Развързвай и освобождавай насилваните от лукавия. Молиме те, действай, Господи, със силата си между нас. Докосвай ни, развързвай ни, царявай ни и сега. Като се съединяваме с Божия Дух, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ви заповядваме болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете духовете ни. Отивайте там, където Бог ви определил място. Напуснете това събрание. Ела, Душе Святи, ела, Господи Исусе Христе, дойди, Господи. Молиме те и разруши делата на дявола в живота ни. Молиме те за нашите брати и сестри в чужбина, там където са, пази ги, Господи. Пази ги да не погине никой българин. Пази ги по пътищата, пази ги от бури, от земетърси, от наводнения. Молиме те сега за нашата родина България. Благодарим ти, Господи. Хубава е страната Израел, но по-хубаво от нея е България, защото всичко е зелено, и гора, и планини, и поля, и море, всичко си има в България, дал си ни едно кътче от небето, а ние сме неблагодарници. Затова те молим да ни простиш,
и да се научиме да благодариме. Господи, слава да бъде на името Ти. Пази страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от пожари, от терористични атаки и набези. Мир и благословение да царува страната ни. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. И сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме, Отче Святи и Праведни, и когато се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небо, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Ярво видимо, Боже Отец, Всевръщен, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъзворен, единосъщ без Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и е раснал за нас при болки в телата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край. И в Дух Святи, Господа, живоотрящия, който от Отца изхожда, Комуто се помагаме и славяме наравно Царя Сина, и който Бога чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За трех. Пачвай. Триединни Боже, благодаря Ти, че в този следобед ние сме отново с Теб и с всички свети, които са около Теб и около нас. Благодарим Ти за всичко това, което правиш за нас и за болните, които са принесли Твоите дрехи в надежда, че ще бъдат изцерени. Благодарим Ти, Исусе, защото никой друг не може да ни изцери така, както Ти ни изцеряваш. Първо духом и след това и тяло. Защото това е едно съвършено единение на дух и тяло. И когато едното от двете страда, тогава и ние самите страдаме. Нека да бъдем в една хармония с Теб, Господи, защото без тази хармония в отношенията ни, ние не можем да имаме успех и не можем да се поздравим с победата, която е
спасение и вечен живот в Христа Исуса. Затова от сърце те моля, посети тези хора и си напено дрънце вяра да имат и изцери, Господи. Амин. Защото те са дошли с надежда чрез своите дрехи и вярват, че ще бъдат изцерени. Прости им греховете, Господи, защото сигурно или заради Твоята прослава имат някакво заболяване, или заради своите грехове. Но във всеки случай нека резултатът да бъде победоносен. Той да бъде изцерение. От каквато и да е болен да са болни, дори от рак, Господи, посети ги више и им дай огромна сила, за да могат да те прославят в голямо събрание и да могат да ти служат до свършика на дните ти. Амин. Амин. Може да седнете. За Йосифа мерна се едно такова дърво, като чувам кедър. Кедър. Кедрови, кедрови дърве, нали? Как короното му тъмно зелена, брат Петре, и така като конус. Това виждам. Дърво. Кедър. Зелено, тъмно зелено. Като конус, нищо, само това виждам. Еми и зелени точки на вярата, за това съгласяват окултисти да убаят. За тази жена с депресията. Една самообръсначка, тия старите, нали знаеш, аз така се бръсна, де се слагат нощ. Една така самообръсначка. Еми има нещо, което трябва да махне от себе си, за да се освободи от депресията. Трябва да го кажа, пък другите да разсъждават. Значи в тия монополисти, които ни събират сметките, има сатанински гнезда. В топофикация има сатанинско гнездо, а има окултно гнездо и във водоснабдяването. Ами горко е на окултист. Его е това нещо, сигурно получава с вода. Не, не съм, аз не съм получил. Е, тук е разни манастири, не. Отпред манастири разни не знам какво и разни гривни, магнитни не знам какво що. Еми, това е просто да ги разкрие, тия сатанински. Това са реклами, брат Христо, който иска лъжат хората, енергии. Между другото там в Тел-Авив има един мост грамаден, където на този мост има такива от мед и злели зоди. И нашите българи, като се наредили там, събират енергия. От тази зоди, от тази зоди. От тази събират енергия. Какво да ги правиш? От зодите събирате нещо. И по-надолу има площад там в Тел-Авив, където са, нали, телец, други, както са ги направили вече в статуи. И там отидат хората и викат, сега ще заредим с енергия. Суеверие! Те си имат свободна воля да го вършат, а пък ние имаме свободна воля да се молим Господ да ни освободи от тяхната зависимост. Абе, брат Христо, това е реклама. Ако искаш, отиваш, ако искаш, не отиваш. Ама това все пак е лъжа. Енергии на това манастир и на оне манастир енергии. И там има едно село, където има пък една вода. Да, лековита, която лекува абсолютно всички болести от черпан. И трябва да затворят всички болници, лекарите да ги уволнат и там да раздават от тая вода и народа да издават. То май в Трън имаше такова место. Възможно и в Трън да има също.
лекува, вика всички болести. Така, за Йосиф. Виждам лодка с лодкар, която плува в тих водоем. От Израел, Йосиф. Това те трябва да направят къщата си и църква. Не да се карат, а да се молят. За Мариан, който в момента е в Велико Търново, леопард се разхожда. Не знам. Кой ще е това леопард, да не е жена? Да не е някакъв дух. Някакъв дух, тя не вярва горка. Тя виде с очите си и каза, ти си могъл да го правиш това, ама си се правил, че не можеш. Да, това като онази шипкова, дето вика, никога не съм била болна от ръка. Значи той се е правил, че не може да мърда. Тя като пошла да мърда, ти си могъл, не си иска. Така, за всички болни, за които се моли, да си спомнят за прокажения, който искаше да бъде очистен и Бог го изцери. И за незрящия Вартимей, също и за възкресените, синът на Анайската вдовица, дъщерята на Яир и бедния Лазар. И бедния Лазар, какво може Бог да направи? Така, за Розалия виждам, т.е. чувам часовник да чука. Така, дошлите братя от други градове, виждам пак лодка с лодкар, която обаче се приближава да спре на брега. Домашни църкви. Имате ли домашна църква? Кюстендил. Кюстендил, доколкото аз знам, има. Но аз не съм ходила скоро на домашна църква. И не мога да знам колко са. Защо не ходиш? Нямаш... Аз така се случи, че моята племеница дойде да живее тук, в София. А, и ти си тук? Тук работи, да. Е, добре, нищо. Тя ми е като дъщеря. По принцип трябва да си ходи на църква. За децата и хората. И бех възпрепятствана тук да дойде. Аз ви се обаждах много преди сега. Но понеже децата беха още малки, тя е сама. Племеницата и аз и помагам. А сега се вече по-освободих, плюс това да съм откровена пред Бога. Имам моите губи, които са неотложни и си рекох, неотложно е да отида на църква в София. И понеже вие сте ми най-близката църква и ви познавам, и задочно ви познавам и съм ви виждала в Кюстендил. Познавам ви от сестра Фидан, която Бог освободи чрез хора, чрез вас, нали, от алкохола. Цигари. Фидан, да. Така, тя ми даде вашия телефон и се свързвам с вас. Това е. Имам болести. Добре е. Сестра Здравки, дай сестра да види отпред. Бидете отпред. И тази тримата, за да се молим преди брат Куличев да продължи. Панчо, продължавай. Да. Когато се моли за очистване от различни болести, това е най-различните болести на отделителната на система, белодробни, и всякакви други болести. Така, мъж е застанал на коляно и се е прицелил с пушка. Просто е така застанал, но не стреля. Само се е прицелил. Сега, може би трябва всеки за себе си да обяви война на болести. И така да се моли да заповяда. Болестни души, махай се от страха ми, в името на Исус. Просто трябва да ги разстрелваме тия
демони, които ги атакуват и ги бъдат. В името ли са? Кръвта ли са? Запомниме, че в това име има сила за изцеление. Но ние трябва да се противиме. Сега кой каза там една сестра? Да, ама някой брат е казал, че бил грешен и немал смелост да се обърне към Бога. И той Исус дойде за праведниците. Исус дойде за грешни. От нас иска да повярваме. И като му вярваме, че той умрял за нас, да използваме името. Верно е. Апостол Йоан казва, ако някой пази себе си чист, има дързост пред Бога. Ами, пазете се чисти от всякаква нечистота, духовна и плътска, и ще имате дързост пред Бога, защото Бог е свят. Обаче използвайте името. Това означава славите. Използвайте името на Исус. Махай се от кръка ви, махай се от окото, махай се от щитовидната жлеза, напускай, напускай, напускай тялото. Всички болести и нечисти духове, напуснете тялото ми и идете там, където Бог е определил място за вас. Противете им се, така казва апостол Яков. И те ще побегнат от вас. Не чакайте, брат, Димитър или аз да ги гона, вие си ги гонете тия, като ви нападат. Където и да сте. Обаче отбегвайте, помнете първи псалом, защото много хора, християни се натоварват, не изпълняват първия псалом, отиват в събранието на пресмивателите, които се подиграват с Дева Мария, които се подиграват с християни, натоварват се, и после чудат защо работите не върват. Внимавайте къде ходите и какво правите. Пазете се чисти. Добре, Панчо казва. Искам аз лично да благодаря, защото макар и с помощно средство, сега чувам доста по-добре. И благодаря на Бога, че позволи това да се случи, защото имах така доста затруднения, сега се чувствам по-добре и дай Боже да ме изцери изцяло. Амин. И искам още нещо да кажа, да благодарим за България и за нейното благословение. Виждам един букет цветя. Амин. Панчо, Панчо. Няма, няма. Нали ще молим, няма. Молим се и за другите болки, за които тя казва, и за други болести,
но прости се до нея, прости грехове си, прости всяка неправда и цели тяло. И което ти си казал, болните страдащите да призовават църковите, злите да си помажат със слово. И молитвата, която е съжаваща, причините съм далеца, и ако грехове е тоя, ще го се простят. И затова сега, когато брат и вита не помазва, ние те можем да и простиш греховете, да ги предигнеш и да ги цели. Това слово да дойде върху сестрата. Амин. Господи, ние молим се за твоята рабиня Ирина. Ти си дал съвършено здраве на човека и си го изправил да ходи прав, за разлика от всички сиропци и други птици. Молим ти, Господи, Ирина да ходи по който без да има отпущение в равновесието. Ако има проблеми в вътрешните уши, молите да изгледиш и няма. Ако има други проблеми, ние те молим, Господи, да се въпросим до нея, да я разбереш и освободиш, ако има наследствено обременено с родители и прародители, покривши със своята кръв и целия съвършено. Ако срещу нея си изговорени и чистити заклинание или метеотичество или клетви, разруши ги, защото ти разрушаваш делата на тялото. Те молим да я възстановиш, да ходи изправен, да ходи добре, защото е младъжа. Ние те молим, Господи, да ни помогнеш, ако това е демонична атака, да смогнеш нечестивите духове да напуснат духа, душата и тялото. Господи, помилвай я и прости всичко, каквото е съгрешило от малко момиченце до днес. Помилвай я, благослови я и изцели я, Господи. Ето ти си казал, че погребвай се, ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Ние сме повярвали ти и аз полагам ръце върху нея. И те моля това Слово Божие да дойде върху Ирина и тя да бъде здрава и да оздраве. Помилвай я, Боже, също си казал да бъдат помазвани болните с масло в Господно име. Молитвата, която е с вяра, ще предигне съдалеца и конкрехове, защото още му се простят. Затова те молим това Слово също да дойде върху нея, тя да бъде съвършена и серена, да бъде здрава и силна. Амин! Не виждам един елен по големи рука. Ирина значи мир. Мир? Като ти помогнеш, и аз не мога да видим. Каза и помогнеш.
Абе-Гарабита, който преплаща това сезона. Да снимахаме там. Улица да. Чевали, ти знаеш това времето на вечерта. Може да се стартиме за него. Ако е това машина от дявола да бъде отстранен... В пивнито ли то? Махи се от краката му. Мънът на чевали, ако има наистина някакво погледа, да бъде възстановена, че е сочила да бъде светли. Защо Господ е решил и се предава от краката си на Златския кръст. Не само за неговите грехове, но и поне си да правите и сраните си неговите болести, за което се молим в тази кръв, която е предавата на Твоя Господски кръст. Тук го просиш, да го изцелиш съвършено и да възстановиш неговото душевно и телесно здраве за Господа, за което оказвате тук. Смущавате на себе, за да вярваме в името на Господ Исус Христос. Напускате неговата душа. Напускате неговата душа. Амин. Напускате неговата душа. Напускате неговата душа. Амин. На тялото Христос е изкупил за храмните светлини. Вие нямате нищо да делате учите. Отива там за Бог, определил някакво за вас. Не се връщате. Не обрежете неговата душа. В името на Отца и Сина и Светия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Него виждам един велосипедист на бяло колело и той си не е на светли дрехи. Старащо се. Аз съм спрехи да си го връжда. Ама ли ми трябва да спортува, за да си раздвижи краката? Исус Христос, ти се пожедни и какво кажа си да си на Господа. Амин. Нещо спортуваш ли, ходиш ли, или повече лъжиш? На работа. А, то се работиш. Какво работиш? Късна сега. Ами, можеш ли трябва да въртиш? Да. Не може да бъде кръчата. Що ми вижда в колело? Колело? Състезателно правде. Това е състезателно, защото е така. Нещо имаш ли? Това ще стана в това ясно. Не, той се молиш. А? Не, той се молиш. А, ти се молиш. Айде, пролюбвате за това. Господи, помоли се за учителя твоя здравка и отпускаш уши, ти прави всичко добре. Глухите да чуват и негите да говорят. Затова те молим, Господи, отпуши ушите за името на Исус. Болете духове, напуснете ушите. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молим се, изцели главата и превърти болките в кръста и изцели я съвършено, мили се за нея. Господи, помилвай сестра здравка, помилвай внука й, помилвай сина и Жори. Изцели ги и целият омък, мирекува родно проклятие. Разруши го, Господи, и пусти ги на свобода. Слава да бъде живито си. Амин. Значи брат Димитър върти една макара така за кладене. Обаче на макарата няма въде. Просто се върти. Да не. На Петър, което говори, нищо не чу по тега там, когато беше за Израел, нищо. Непрекъснато ми шумът на мене. Това е за това да го върне. Аз съм за това да ви да си хвали. Аз съм време на време и за така гадам, да знага и то си отнутри. Ама гоня, гоня, обаче година и нещо. Ляво ли дясно, коси ли шум? Казва, че уж не нерв бил повреден. Не знае, Бог знае. Това хора ми едно е изяден половината, аз виждам половината, тук на малък. Това е много по-някой неща.
неща трябва да се изговорят. Само така да се ведете си. Това, че
за места на дете. Що няма място за тяло, защото твоето безгледце с Божието Слово. Така, Слово, всека сутрин, и ставате пран, няма вика време. И ще станеш пран, една глава. И се знах, тя започва от тъда. Утре започва Велики пост. И си дайте изразява. Всеки ден по една глава от Божието Слово. Започвате от Матея. Изо, до края на Великите пости ще свършите с Марко. Всеки ден по една глава. Всеки ден по една глава от Божието Слово. Една глава, но може и с препратки. Това е чеква сериозно. Времето, ако почнеш да четеш словото, аз ще какво казва това това. Това си слово. По-сладко от мен. И от мен има. То ще ти се остави. Ти ще четеш и още една. Още една. Та не една ми може не се да четеш. Така че, защо? Искаме да сме чисти, не? И Словото ми чисти, така за Христос. Вие сте чисти и Словото, което ми говори. Искате да ви говори Исус? Не той говори чрез Слово. А той казва, вие сте чисти чрез Словото, което ми говори. Ми това е Словото. Едно ми много завет, това е неговото Слово. И той ни чисти. Искаме да сме чисти, но така да чисти. Словото ми чисти, не е това. Бога ни готови. Радно е, Благоволен, постоянно. Благоволен от 7 месеца на сам. Долго, голямо. Не знам. Слушай сега. Благоволен, Благоволен няма. Това, което казва, не, нещо има друго. Не глава. Ти си глава. Нещо друго е, което говори. Но Благоволен, Благоволен няма. Така казвате. Съм създаден. Ай, че
и сега, когато си във връзка с люди, които не вярват, те те натоварват, защото те са обладани от нечистия дух, който ги ръководи. И ти като общуваш с тях, без да си сутринта се помолил Господ да те съхранява по този ден, те почват да те натоварят. Когато ми боли ме главата, това че боли главата. И нещо има, което не е редно. Боли ме главата. Значи, влезен или реши се дух използва, че ти общуваш с този, а сутринта не си бил защитен чрез молитва от Бог да те пази през този ден, ти си отворил врата и почва да те натоварва. И ти се чудиш какво става. Винаги, уж нищо не съм, направо пък главата не боли. Аз се моля. Моля, е готово. Да, все. За клюки имаме време, за това казал, он е рекал, за Бога 5-10 минути. Някой ви краде време. Кой ви краде време? Нито една минута не може да ти вземе никой. Тя се мой минута. Времето взема. Аз съм спорал сега, никой друг. Значи давам го на някой. Той ми спорал. Не признавам това, ама няма време. И друго, нямам пари. Двете неща не ги пеят. Като Бог казва, че живи. За всичко. Живи от сигури и време и пари. Така. Господи, смири се за любов и го освободи. Най-вече го развържи от всяка връзка на тялото и на този свят. Защото на този свят явно злограба, отрази умамо, отрази мислите на чувствата му и го помоги да бди и да се пази неоскверненец и тогава ще има и време, тогава ще има и мир, тогава ще има и здраве. Дай му, Господи, да бъде, както каза Словото, треперете и не се грешавайте. И тогава ще зададе добро здраве. А каквото до сега не го ти е съгрешил, ние се молиме да го просим твоята кръв и да го простим. Почисти го от всяка неправда и изцели тялото му. Амин. Значи, видите, нека и помните и какво е това. На фабричните дали. Имаш ли ти проблеми с тежатството? Не. Не. Не се ли трябва? Пискате с това подаши към не. Полицейска кола, значи има нещо. Полицейската кола за кой има? А? Ами за престъпници, нещо и престъпил закона и това полицейска кола. И за това те го е била. Нещо си престъпил. Ти ще си кажеш пред Бога, това се греши, вино. Сама се затрупва със много грижи и то сказва Мато, Мато, и ти си Мато. Това е
Едно е потребно, казва се. Едно е потребно. Едно, едно. Ти се грижи за него, за Жори, за Яна, нали? За всичко се грижи. А и бъртете на Бога. Но ние не, не, нас не става да ги оставим. Какво е това да ги дете? Аз имам един син, вече над 60 години. Не е жени. Дъщерята вече тя 60 години, тя не е жени. Ама не се тревожи. Ама какво стане? Който ще не става? Този проблемът не е мой, проблемът е на Бога. Те са лек. Ние ще им да ги дадем мислене, че ние ще се грижим по-добре. Няма да стане. Не може да се грижите по-добре Бога. Това означава видение. Не може да се грижите по-добре от Бога. Що не ги оставите на Бога, да се грижите? А ти може да се молиш за те, ама не да... Той лек, какво стана сега? Той да стана, е, стане, не стана, няма да се ожени. Какво ще стане? Еми, какво ще стане? Нищо няма да стане. Да дадем слава на Бога, много се радвам, че сме заедно тази неделя. Ще продължим нашите размишления. Посланието към евреите, глава 11, ще прочета от 8 стих до 19. 11 стиха. С вяра Авраам послуша, когато бе повикан да излезе и да отиде на едно място, което щеше да получи в наследство, и излезе без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда, и живееше в шатри, както и Исак и Яков, наследници заедно с него на същото обещание, защото очакваше градът, който има вечни основи, на които архитект и строител е Бог. С вяра и сама Сара доби сила да зачне в преминала възраст, понеже счете за верен тогава, който се бе обещала. Затова само от един човек, и той замъртвял, си народи множество, както небесните звезди и както крайморският пясък, което не може да се изброи. Всички тия умряха с вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанието, но ги видяха и поздравиха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришелци на земята. А оние, които говорят така, явно показват, че търсят свое отечество. И ако наистина така говоряки са имали в ума си онова отечество, от което бяха излезли, намерили биха случай да се върнат.
но на дело желаете едно по-добро отечество, сиреч небесното. Затова Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог, защото им е приготвил град. С вяра Авраам, като го изпитваше Бог, принесе Исак жертва, оня, който беше приветствал обещанието, принасяше единродния си син. Оня, комуто беше казано по Исак, ще се наименува твоето потомство, като разсъди, че Бог може да възкресне, възкресява и от мъртвите, отдето по един начин на възкресение го получи назад. Амин. Още наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очевай. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, че благи разкривани словото със Святия Дух, да го разбираме и да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, да умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръста за нашето оправдание, възнесе слава и църво до вечни векове. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Молим ти се да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Молим ти се да ръководиш животът ни, всичко това, което вършим, да бъде за прослава на твоето име. Всичко това молим заради Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. Ние сме в тази глава, която е посветена на герои на вярата. И ние издаме тук за първият човек след потопа, за който се говори, това е за Авраам и той е наречен баща на вярата. С вяра, казва, Авраам послуша. И тук ни дават същността на вярата. Послушание на Бога и вяра в истинността на Божието Слово. Това е което прави Авраам. Послушай, показва излез и отива в земята, която ще ти покаже. Ама не му каза къде ще отиде, коя ще е земята, аз ще покажа, ама ти излизай. И като ждем малко, нямаме знание точно онова, какво напусна Авраам. Той беше, живееше в Шатри, значи скитник. Той напуста и Ур халдейски. Знаете ли какво представляваш Ур халдейски на времето? Един съвременен град с канализация, водопровод. Авраам е решавал задачи, които ние решаваме сега. Задачи някой математик, знаете, корен квадратен, знаете ли какво е? Как се изважда корен квадратен? Откъде знаем това? Защо има над 20 000 пиктограми. Това са плочки, клини, които са използвани за писане и са изпечени в пещите и са запазени. И над 20 000 пиктограми, това са тези плочки за пещи, има запазени в тази Ур-Халдейски и другите градове там. И оттам вече видим какво е било материалното положение на тези хора. Значи напускаш съвременен град и отиваш някъде, Господ казва, отивай там, къде ще ти покажа. Какво ще кажете ви, а? Да пустаме питото, да гоним дивото ли?
Те какво мислите е? Я виж каква, какъв газ ми е тук, се ходим да в пустинята, някъде в джунглата, кой знае какво има. Но какво каза? С вяра Авраам излезе. И какво коментира? Мислите, без да знае къде отива. Вие на какво ще кажете на такъв човек? Не знае къде отива, а пък отива. С вяра. Е, това е вяра. Истинността на Божието Слово. Бог е казал, повече нищо. Няма коментари тук. Аз харесвам един много хубав стих. 17 глава на Евангелието от Йоан. Мисля, че беше 17 стих. Христос казва за своите ученици. Аз им предадох Словото и те го приеха. Така ли приемате Божието Словие? Каквото е писано, това е. Ама вика, дали е истина, дали не е, няма тук. Аз им го предадох, те го приеха. Това е вяра. Истинността на Божието Слово е това, което е казало. Ама наистина ли Христос възкръсна? Не сега и ти има тия пости и ще има възкресени. Какво казва Словото? Христос възкръсна. Повече проблеми няма тук. Ама дали може, ама дали не може, ама дали писано така, дали пък някой си го е прибавил. Христос казва, Словото казва, Христос възкръсна. Повече нищо не казва. Това е истината. Това е Словото. Истинността на Божието Слово. И Авраам тръгна, без да знае къде отива. И Бог му показа след това, четем в битие той му казва, погледни на север, на изток, на запад, всичко това ще бъде твое. Бог му каза, показа земята, 15 глава на Битие. И какво направи? Никакво ще построите на земята, която Бог ви даде. Най-напред ще направим къща, нали? Да има къде да живеем. Ама Авраам направи един олтар. Издигна олтар и принесе жертва на Бог. Вяра. Не за мен, за онова, което Бог обещава. И какво му обеща Бог? Твоето потомство ще бъде колко? Избрави къс звездите. Може да ги избравиш? Не може. Ама Авраам е баща на вярата. Може да избравите колко са вярващите в този свят? В Бога? Не можете. И това е, което Бог му каза. Твоето потомство ще бъде като звездите. Ако можеш, казва да ги преброиш. И всички вярващи в Господ Исус Христос, всички вярващи в Бога Отца чрез Христос, са тези деца на Авраам. Така казва Словото. Че ние сме наследници, ние сме синове и дъщери на Авраам чрез вяра. И това е, което Бог изпълнява. Толкова ще бъде твоето потомство. И какво казва? Повярва Авраам. Но не само Авраам, и Сара. Защото когато Бог даваш обещанието, тя казва се засмя. Какво е каза Бог? Ти се засмя. Мислиш, че е невъзможно. А Бог казва, че за него няма нищо невъзможно. И бъде казва невъзможно за Бога, казва. И какво? Значи Сара се засмява в себе си, а Бог знае какво е вътре. И той и каза, и тя вече каза, значи той говори и си, щом знае какво съм направил аз, без да е бил при мен, значи той говори истината. И казва, и придоби сила чрез тази вяра.
А Словото казва, че вярата трябва да бъде опитана. Знаете ли колко време мина? Авраам до Авраам. Бог повика Авраам, но след това той му смени името. Авраам. Вика, няма да си вече Авраам, висок баща, но ще бъдеш баща на множество. Авраам. От Авраам до Авраам минават 30 години. Значи Бог възпитава Авраам. От Авраам да станеш Авраам, трябва да бъдеш пораснал в знание на вярата, в знание за Бога, в знание за това, което ти поемаш чрез вяра в Бога. Трябва да мине време. Именно в това време Бог изпитва Авраам. И той расте в вярата, за да стане Авраам. И как стана изпитването? Онова, което Бог беше обещал, наследник иска да му го принесеш вярата. Е сега вярата. И добре, Бог обещал, че ще даде наследник и има наследник, а сега ако иска, какво ще стане с обещанието? И тук тълкование, изявяване на тази истина прави апостол в посланието към евреите. Че Бог може да повика в действително съществуване онова, което го няма. Което го няма. Именно Бог е този, който твори от нищо нещо. Той каза и стана. Това е кое Божието твори. Той каза и стана. Заповяда, затвърди се. Така обяснява псалмопевецът 33-ти псалом, Божието творчество. И затова светът е създаден от нищо, защото няма нищо. А Бог е този, който изпълва всичко и той почва да твори. И силата, чрез която твори, е Неговото Слово. Словото става плът. Това е обещанието, което Бог дава на Авраам. И ако искате да разберете добре Библията, трябва да разучите добре първите 12 глави на Битие. Там е истината. И това, което Бог е казал, цялата Библия е до откровение и изпълнение на това, което Бог е казал. Какво е казал Бог? Семето на жената ще смаже главата на змията. Обещанието е това семе, което ще дойде чрез Авраам. Това е, което Бог обещава на Авраам. Ще имаш наследник. Не казваш, имаш наследници. Ще имаш наследник. Той е наследникът. И заради той е наследник, цялата Библия говори как Бог подготвя всичко, за да се изпълни това, което обещава. И Авраам е именно инструментът, чрез когото Бог изпълнява своето обещание. Какво четем? Исус, син Давид, син на Авраам. Това е обещанието. И Авраам повярва, че това ще се изпълни. Той нямаше още син, но повярва, че това ще се изпълни. И това обяснява Христос. Когато се препира с фарисеите
и той му казва за Авраам. Той казва, още нямаш 50 години и Авраам ли си видях? Какво казва Христос? Преди да е Авраам, вика, аз съм. А какво казва? Авраам видя моя ден и се зарадва. Как го видя? Повярва Авраам, че онова, което Бог казва, ще се изпълни. Авраам видя потомъкът, който ще понесе грехът на света. И се зарадва, че Бог е избрал него, чрез него да се изпълни това Божие обещание. Бог да ни благослови. Да бъдем наследници истински на Авраама. Да бъдем синове на вяра. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Твоето Слово, за тези чудни истини, които ти ни разкриваш с него. И ти се молим, Отче Благи, да не ководиш с духът си, да всичко, което вършим в нашия живот, да бъде запрославен на Твоето име. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века. Амин.